Аз съм Иван. И това е официално... Здравейте хора, аз съм Иван. И това официално е втори сезон на Кинокритици. Та нека се представят и другите колеги. Аз съм Мартин. Аз съм Емил. Аз съм Туркян. Аз съм Петър, няма нужда от представяне. Здравейте и от мен, господин Стоев. Та днеска ще разгледаме филма Джоджо Рабит, който е предложен от господин Стоев. Благодаря ти, Ванка. Днес сме събрали една сравнително голяма група, с което разширяваме така влиянието и кръга на нашия подкаст. Много специален филм за мен. Силно се надявам да е харесал и на нашото жури, с което след малко ще направим ревю на този филм, както и на нашата публика. С две думи за филма. Филмът е на режисьора така известен вече Тайка, новозеландец, който става много популярен с филмът си На лов за диви хора, малко преди Зайка Джоджо. Какво можем да кажем още за филма? Естествено, очаквате ви много големи спойлери, така че предупредени сте. Филмът е с, ако не се лъжа, 6 или 7 номинации за Оскар, включително и за най-добър филм. И един от най-добрите филми в средите на Холивуд последните няколко години, с много високи оценки от критиците и много, много добре приети от публиката заради саркастичния си характер, с който филма разказва за премеждията на един младеж, чийто най-добър приятел е въображаемият Адолф Хитлер. Толкова за филма. Ще преминем през няколко обсъждания на няколко етапа днес. Ще поговорим за сценария, за историята, за сцените, които са ни направили най-голямо впечатление. След това ще преминем към актьорската игра. Отново ще преминем през различните ефекти, костюми, декори, саунд, музика и така нататък. Като ще завършим с посланията, които ние, индивидуално всеки от нас, си взима от този филм. По какъв начин този филм ни е провокирал, какво ще си вземем от него. И нашото жури днес в разширен състав ще има и възможността да отговоря на един специално подготвен от мен провокиращ въпрос в края на нашия подкаст. Днес нашата публика няма да разбере кой е филма, който ще обсъждаме следващия път. Така че трябва да ни следите по-откъсно, за да разберете. Следващия ни подкаст ориентировъчно ще бъде след около седмица. Така че бъдете с нас и не спирайте да коментирате, да се абонирате за нашия канал. И така, можем да започваме всъщност. Ще поговорим сега за сцените, за сценария, за самата история. Кои са онези моменти от филма, които са ни направили най-голямо впечатление и всъщност защо са ни направили най-голямо впечатление. Ще караме с последната хронология. Ще започнем с Марто, след това с Туркян, Пешо, Емо, Ванката и ще завършим с мен. Така че, Марто, думата е твоя. Значи, на мен най-много ми направи впечатление обстановката в самия филм. И актьорската игра. И много добре си представи всичко. И самите ефекти, реквизитът. Добре, Марто, имаш ли конкретни сцени, които така си запомнил и са ти направили най-силно впечатление и защо? Към края самите експлозии и екшена, защото харесаха ми ефектите как си ги направили. Супер. Това е за моменти, в който съпротивата, съюзниците всъщност бяха влезли вече в Германия. Да. И започнаха да я окупират. Добре, благодаря ти, Марто. Туркян, към теб същия въпрос за сцени, които са те
по някакъв начин си запомнило и сте провокирали? Ами, помня, че имаше един момент, който беше доста емоционален, когато майката беше обесена. Да, всъщност ти когато гледаше този филм, нали, този момент, да, с убийството на майката на Джоджо, въпросът ми към теб е дали го по някакъв начин го очакваше или се изненада и се стресна? В смисъл, каква ти беше реакцията на тази Ами, сцена? очаквах го. Да, добре, благодаря ти, Туркян. Добре, преминаваме към, ако не се лъжа точно така, към Пешо. Пешо, сцени, които тебе са ти направили впечатление. Ами впечатление, така, да кажа, че в някои сцени съм забелязал дупки, като едно нещо го виждаш в едната сцена, после в другата не го виждаш. Например, като стола гледаш и после го няма. И да, това е. Добре, благодаря ти. Емо, към тебе. Знам, че има много сцени, които сте впечатлили. Искаш да разкажеш за тях? Добре, в момента се сещам за две сцени. Едната от сцените, когато нацистите влязоха в къщата, някаква проверка или какво правиха, не се спомням точно. И бяха чули някакъв шум от стаята на Елза. Качиха се и всъщност, нали, видяха някакви момичи, които са представи, нали, за сестра му, извади някакви паспорти, да се докаже, нали, че и тя всъщност. И генерала взе, нали, паспорта, пита я там кога е родена, нали, да провери дали наистина е тя. И тя тогава всъщност, нали, беше объркала нещо. И вместо генерала да заключат, нали, веднага ще разберат, че е еврейка, нали, и ще заключат, ще пратят, нали, в концлагерите и. Ама всъщност генерала тогава, нали, показа човечност и каза, нали, всичко е окей, добре. И другата сцена, която ми направи същото впечатление, нали, че показаха в неонацизма, не се опитаха да покажат, че са някакви злодеи, някакви чудовища, нали, че има човечност в тях, нали, и те са хора. Когато Джоджо беше, нали, написал писмо от приятеля на Елза, там от преди много години, че съм... Не си спомня какво беше точно писмото, ама, нали, опита се да накара да се откаже от него, защото, нали, той сега беше харесал. И в един момент, нали, Елза се почувства, нали, да, почувства се гадно и издаде някакъв звук и тогава Джордж, нали, каза, усети се, нали, че нещо става, нещо не е наред и каза, писмото не е свършило, нали, и продължи с нещо си. И да, са две сцени, които направиха най-много впечатление. Да, значи тук да, Ево, провокираш ме да се обърна с въпрос към вас. Първото нещо, което ти ми каза ще започна отзад напред. За писмото, което, нали, всички знаете, когато Джоджо разкри, че майка му пази в къщата си, нали, едно момиче еврейка и съответно я крие в стените на къщата. Нали, нещо, което така, в този така, исторически период е много характерно за хората, които се осмеляват, нали, да пазят другите хора, не само в Германия, но и в цяла Европа, защото всички знаем, че Хитлер е преследвал така евреите и различни други малцинствени групи. Всъщност, много интересна наистина беше сцената, в която Джоджо започна да се сприятелява с Елса, с момичето, и започваше в началото и пишеше едни писма от името на нейното гадже, и по този начин се опитваше по някакъв начин да я окуражава, да я разсейва от трудностите, през които тя преминава. Но имаше и момент наистина, в който Джоджо се беше ядосал на Елса и беше
беше написал едно много грубо писмо, в което от името на гаджето е, че едва ли не гаджето къса с Елса и повече не се интересува от нея, повече не я обича, след което Елса се натъжи и тогава Джоджо, това беше един от първите моменти, в който Джоджо прояви такава, бих казал, човечност, наистина. И беше започнал наистина да мисли върху действията си и върху последствията от тях. Емо ти намекна за това, че филмът, наистина филма показва страшно много, голяма част от героите във филма са хитлеристи всъщност. Ти обаче спомена нещо за човечност, в смисъл, че филма се опитва или не се опитва да покаже човечност от тях, или какво имаш предвид? Изцяло за филма ми хареса много по начина, по който са написали сценария, защото има много филми, в които, нали, показват много са крайни като цяло сценарии, че неонацистите са чудовища или пък, че са хора, хуманни са, нали, нищо лошо срещу тях. Обаче във филма, точно в този филм, ми хареса, че не беше много крайно. Как го обясня? В смисъл, че показаха просто, че това са хора, нацистите са хора и отделно, че нацизма е тъп. Нали, не е злодейство, просто показаха, че е тъп. Това е много... Опитали са да не го показват в най-лошата му страна, просто някаква много реалистична гледна точка имаше на нацизма. Смисъл. Не беше нещо пропагандно, нали? Да. Много изчистено беше. Добре, Емо, директно те провокирам с въпрос. Сцената, в която така наречената тайна полиция или гестапо бяха влезли в стаята на Джоджо и притърсваха Джоджо и Елса, която се представяше за сестра, но притърсваха техните документи. Всъщност, това, което на мен лично ми направи впечатление в тази сцена, че така наречената тези тайната полиция, мисля, имаше нещо много смешно в тях, нали, в начина, по който се държат. И поздравяваха, нали, Хайл Хитлер, беше много, много комедийно. В същото време обаче, според мен, бяха доста крипи, ако мога така да се изразя. Нали? И от тази гледна точка, когато говорим за неонацизма и за хитлеристите, нещо, за което може би Иванката след малко ще спомене, за един от героите, които му е допаднал, именно този капитана, забравих му името. Всъщност, капитана също беше хитлерист, обаче като че ли като човек беше много различен от другите нацисти. Поне така ми се струва на мен. И в този смисъл, може би съм съгласен с теб, че наистина филма не представяше неонацизма в някакви крайни форми. Наистина показваше, че има и нормални хора сред това население. Добре, му благодаря ти. Ванка, минаваме към теб. Сцени, които са те провокирали, които си направили впечатление и с какво сте направили впечатление? То не знам какво да кажа. Вие всичко казахте като цяло, но... Да, определено. Та имам няколко сцени, като от първата е срещата, нали, с Джоджо с еврейката, защото някакво той, нали, си отваря там стаята на сестра му, си отваря стената и гледа там, нали, еврейка. Където това много се зачудих, защото майка му на Джоджо е такава, изглежда, че е властна личност там. И някакво си викам, че тя ще бъде нещо като Адолф Хитлер и ще мрази наистина на евреите. А тя се оказа, че й помага, както и баща му. И някакво това ми беше първата сцена, която викам, вау. Втората, която искам да спомена, е тази, която най-много се натъжих. И това е когато Джоджо, нали, следеше пеперутката на пътя, ако помните сцената, и изведнъж само гледа на майка си обувките и разбира, че, нали, на обесването е тя. Което е най-тъжната сцена. И като цяло това бих казал, защото това са според мен такива сцени, които ти грабват вниманието. И още една, най-много се изненадох и от командира. Защото мислех си,
че както той беше почнал, че някой не се интересува толкова децата. Мисля, той само да си направи нещата, ама напук. А накрая, когато спаси, нали, Джоджо, нали, защото той е германец и щяха да го убият, той, нали, го спаси, като го нарече евреин и така го клеветеше, че, нали, си личеше, че е истински евреин. А той реално го спаси. И тогава видях, че наистина капитана не е толкова нацист, отколкото е човек. Защото дори нацистът е човек. Това искат да ни окажат във филма. Че колкото и да мразят там евреите или, нали, самите си хора, те все пак са хора. Това бих казал. Да, Ванка, благодаря ти. Мисля, че това, което каза, ще отвори в някакъв момент някакъв спор за това, че ако има хора, ако мразиш определен човек само защото е различен от теб, това, в смисъл, дали ти дава правото самия ти да бъдеш, нали, човек. Нали, разбирам какво имаш предвид, нали, това е което и Емо спомена за разликата между капитана и другите нацисти, и че капитан е много по-човечен от тази гледна точка. Нали, въпреки това той е нацист. И, нали, тук след малко ще поговорим за героите, понеже капитана на мен ми се струва един от най-интересните герои в този филм. Герой. Да, след малко ще поговорим малко повече за него, надявам се. Аз ще бъда тук кратък, защото вие казахте една от най-важните сцени. Аз се присъединявам към това, което каза Туркян и към това, което каза и Иванка преди малко. Сцената, която наистина мен най-много ми повлия във филма, беше сцената, в която Джорджо се разхождаше из площата и последваше едни пеперутки. В крайна сметка, нали, се озова до майка си, която беше обесена на площада публично. Тази сцена страшно много ме разстрои, защото ще го кажа така. Влизайки във филма, нали, въпреки цялата комедийна атмосфера, която филма създаваше, и преди подкаст и с Ванката си говорихме, мисля, че с него беше Респешо, че на много сцени филма ни е размивал, което е факт. Въпреки цялото това, нали, цялата тази атмосфера, би казал сравнително лека и комедийна атмосфера, все пак филма разказва за един много неприятен и много тежък период от световната история. И аз очаквах, както и Туркян каза, очаквах в някакъв момент да се случи нещо неприятно. Нали? Но мен ме изненада. В смисъл, не очаквах сцената ме хвана неподготвен, въпреки моите очаквания. Ме хвана неподготвен, защото ние всъщност, интересно беше в тази сцена, ние не видяхме от майката, не видяхме, в смисъл, видяхме само нейните обувки, не видяхме всъщност самата тя как е на бесилото, което е един много, много готин похват режисьорски, защото ако си спомняте, преди тази сцена, почти всички сцени с майката на Джоджо, режисьорът показваше нейните обувки почти всеки път. Нали, ние виждахме как тя върви по площада, по улиците, разхожда се, танцува, и постоянно следяхме нейните крачки и нейните обувки. За мен това беше някаква метафора за това, че тя е един много жизнен човек, който обича живота, обича хората, и постоянно в движение, обича да танцува, обича музиката, изобщо емоционален човек. И в сцената, в която видяхме обесена, всъщност ние отново видяхме нейните обувки, но този път, нали, те бяха някакси застинали във времето, нали, не мърдаха. Краката, нали, не мърдаха. Тоест, тази метафора за живота, как в един момент, нали, си отива и спира да се движи. Беше много, много силен момент, няма да се крия за мен. Добре, хора, да поговорим малко и повече за самите герои, понеже като че ли темата отворихте още в началото. Марто, връщаме се към теб. Спокойно си вземи времето, не бързаме. Да ни кажеш героите, които най-много са те впечатлили и защо? Мен лично най-много ме впечатли въображаемия Адолф Хитлер. Да. Разкажи повече, кое те впечатли. Начинът, по който говореше, нещата, които казваше, комедийна личност е едно в самия филм.
Да, напълно съм съгласен с теб. Този герой беше един от най-атрактивните, да не кажа и може Да. би най-атрактивният в цялото шоу. Добре, Туркян, ти какво ще ни кажеш за героите? Мисля, че Джоджо е един от добрите. Мгм. В смисъл, той е на малка възраст, обаче изигра такава актьорска игра. О, да, със сигурност. Туркян, имам въпрос към теб за Джоджо, защото той е главният герой, нали, няма какво да се лъжим, филмът е кръстен на него. За Джоджо всъщност, как да задам въпроса? В смисъл, според тебе, кой беше момента, в който Джоджо... ти казваш, че Джоджо е добър герой. Аз тук съм склонен малко да поспоря с теб, защото в първата, може би половина от филма, нали, Джоджо си беше, как да кажа, как е думата? Нацист. Нацист, да, беше нацист, беше си хитлеристче малко, беше си зомбирано това дете, нали? Много За жена. повлияно към Да, повлияно, точно така с пропаганда. В смисъл, Туркян, имаш ли идея, в смисъл, според теб, кой е онзи момент, в който Джоджо реално, може би, реши да се откаже от хитлеризма и да стане човек? Може би когато позна еврейката. Да, може би в момента, в който той опозна врага, най-общо казано. И има тук, ще цитирам една голяма мисъл, не знам на кого беше, че когато имаш за цел да победиш врага, понякога е по-добре да отделиш време и да го опознаеш. Да му опознаеш силните страни, да му опознаеш слабите страни, да го проучиш, за да знаеш как да атакуваш. Което е много разпространена тактика и в военното дело, нали, по принцип. Обаче, ако прекараш прекалено много време с врага, опознавайки го, нали, има риска да започнеш да го разбираш този враг, дори да го харесваш, дори да го заобичаш по някакъв начин. И това, което се случи с Джоджо, което Туркян каза, всъщност наистина той прекара много време с Елса и, нали, в един момент наистина започна да гледа на нея като на човек, а не като на чудовище, което е в кожата на човек. И това беше също много един такъв един момент. Туркян, как според теб влияеше въображаемият Хитлер на Джоджо? На лошо влияеше, защото смисъл няма смисъл от това да си нацист. Да, или ако трябва да цитираме, мисля, че беше Емо, нали, нацизма е тъп. Нали, като един голям извод от този филм. Да. Господин, съжалявам, че закъснях. Здравей, Ема. Ема, здравей и на теб. Ние сме вече в жива връзка. Говорим се за Джоджо. Да, супер. Имаше ли... Супер. Ще минем след малко и към теб, за да чуем твоето мнение. В момента си говорим за героите. И всъщност, кои са героите, които най-много са ни впечатлили, как са ни впечатлили. Туркян до сега споменаваше за Джоджо и за неговото развитие. Хора, тук свободна дискусия, освен Джоджо, който наистина имаше голямо развитие, според вас имаше ли други герои, които се развиха във филма, започнаха като едни типови герои, но завършиха пътя си като друг тип хора? Да, определено. И аз искам после да кажа. Или Да, сега. казвай, да. Това определено бих казал, че единия е капитана. Защото в началото то се личеше, че не искаше даже да учи децата. Той сам се казва, Господи, помогни ми, как нали, ще ги управлява, как нали, ще ги науча. Накрая на сцената, не по средата също на сцената, тогава беше споделил идеята с Джоджо, как искаше да бъде такъв, с някакъв костюм и да свири до него, няма да вземе такова, как се да нарича. Тогава през времето нали, да пускат музика. Т.е. да върви и нали, да стреля хората с такова. С оръжие там зад него да има музика. И това накрая го направи и това нали, се гледаше, Джоджо го виждаше. И от тогава бих казал, че той някак си командира свикна с Джоджо. И затова според мен е прикрил
тогава, нали, с сцената с когато Елза се представяше на неговата сестра. Защото през това време самия командир свикна с него. И нали, не само защото майка му щеше да го спука от бой, а някакси не бяха толкова различни. И затова според мен се вижда наистина голяма промяна от началото до филма до края на командира. Добре, въпрос към всички отново за командира, понеже сме на този герой в момента. Според вас командирът дали беше така почитател или последовател на делото на неонацизма и на хитлеризма, или по-скоро не? Дали беше върл фен като Джоджо или не? Как мислите? За мен бих казал, че не. Той го приема това някакси като работа и хоби, ама не го приема навътре, както Джоджо. Добре, благодаря ти, Ванка. Други мнения? Иска някой да допълни? Според мен също, нали, той не го приема като нещо важно, той го приема просто като даденост, нещо, което вече е свикнал с него, не му е важно и просто го прави заради останалите. Добре, благодаря ти, Ема. Аз се връщам към крайните сцени на Капитана, в които всъщност той в момента, в който ето тази сцена, в момента, в който съюзниците, стана ясно, че съюзниците ще победят Германия и почнаха да окупират и да влизат и да освобождават различни германски градове, включително и градчето на нашите герои. Нали, Капитана реално се включваше в битките. Той отбраняваше града. Бореше се на страната на хитлеризма, в този смисъл. И тук, нали, въпросът ми към вас е, ако той не беше, според вас, никога не е бил така върл фен на хитлеризма и на неонацизма, защо в най-трудните моменти продължава да се бори на страната на хитлеризма? Как смятате тук? Според мен, защото все пак, както и във филма, и майката, колкото и да мрази нейната си държава, т.е. Германия, тя все пак би умряла за нея, въпреки че, нали, спасява там евреите. Той така е самия той, смисъл, той е от малък също свикнал. Може да не е най-големия фен, но все пак това му е за него държавата, има си все пак какво да се запази в нея. Може да стърне по грешен начин, но според мен има вярата, че може да се промени това. Благодаря ти, Ванка. Да, може би чувство за дълг към родината, макар и леко изкривено, защото говорим все пак за неонацизъм и хитлеризъм. Нацизъм, не неонацизъм, и направо си нацизъм. Да, може би някакво такова чувство за дълг, нали, той тук беше облечен малко като Супермен, нали, с наметалото, с тези по-екстравагантни дрехи, с странното оръжие, което държи и така нататък. Тоест, имаше го този момент. Добре, супер. Пак свободна дискусия, всеки може да се включи, други герои, които са ви направили впечатление. Аз мога да добавя някакво неща. Да, Пешо. Нали, там синята пеперутка, когато я видяхте, моята логика е, че самата пеперутка е преобладание на духа на майката и това е майка му, която го завежда към мъртвото си тяло, за да си кажат като последно с Богом. Това е моята логика. Да, благодаря ти, Пешо. Да, това беше също метафора, която и аз в някакъв подобна степен я усетих, нали. Тази пеперутка, която е символ на свободата, на движението, на човещината, макар че е пеперуда, нали. И беше много интересна съпоставката между движещата се пеперуда, символ на живота, и между така, нали, краката на майката, които висяха във въздуха и бяха неподвижни. Нали, символ на смъртта, едва ли не. То си беше не символ, ми направо си беше факт. Добре. Може ли само нещо да кажа? Да, разбира се. Точно, като казахте точно тази сцена, буквално, само да кажа, тогава беше и голямата промяна на Джоджо. В смисъл си личеше, защото той беше толкова ядосан, то се виждаше в яростта му. Взе си своя нож и тръгваше, нали, да намушка
е Елза, защото тя е виновна за това. Защото, и допълнително, че е еврейка, го изнерви много, че наистина беше готов да я убие. Но тогава той се спря. Си личеше, защото той майка му как да кажа? Тя знаела майка му на Джоджо, че може да умре заради това. И някой не може да сърди на нея, че тя е приела помощта й. И това някакси го спря, и защото наистина тя може да е негов враг в филма и в реалния живот, но те си приличат много. И че нали двамата обичат да рисуват и да пишат, и така се личеше Джоджо, че не е нацист, а че е истинско човешко същество. Да, напълно съм съгласен. Аз може да добавям. Разбира се. Така, Джоджо всъщност не е нацист, защото, нали, майка му споделя всичко с Елза. И ако чухте, че една от сцените Елза каза, че Джоджо не е нацист, и мисля, че майка му и тя не е нацистка, и се е обесили, защото тя сама се е предала. Да, в смисъл, причината за нейното убийство, нали, могат да бъдат най-различни, не беше напълно ясно показан във филма. Имаше едни моменти, в които показваха как майката на Джоджо, мисля, че се казваше Роузи, тя обикаляше града и на различни такива публични места, като местния ресторант или кафене, пускаше едни листчета, пропагандни листчета, на които листчета, нали, такива като флайерчета, на които се разпространяваха идеите на съпротивата, които бяха срещу нацизма и срещу Хитлер. И може би просто се хванали или се надушили, че реално тя работи за съпротивата по някакъв начин. Или пък просто са разбрали, че в нейната къща се крие, нали, еврейско момиче. Така че причини много за нейното убийство, но в общи линии са я хванали по някакъв начин. Да, успели са да... Най-малкото са имали подозрения към нея. Все пак, нали, идваха и на проверки в къщата й. Така че да, имаше го този момент. Имаше още едно нещо, което исках да кажа, но го забравих. Добре, ние ще се върнем, в смисъл, въртим се, постоянно циркулираме, ако сещате се, включвайте абсолютно спокойно, разбира се. Добре, можем страшно да говорим за героите, наистина много сложни герои. Промяната при Джоджо беше постепенна, както повечето от вас се съгласиха с това. Да. При Капитана много сложен герой. Той лично ме не изненада, защото в началото на филма като че ли наистина си личеше, че реално той не е хитлерист и го прави това само, защото това му е работата и го правеше с неудоволствие. И въпреки това на финала той се биеше на страната на хитлеристите, но по-скоро, както Иванката мисля, че каза, той по-скоро се биеше за бъдещето на своята родина, защото виждаше, че имаше нещо в нея, нали, че може да бъде спасена, подобрена, че има неща, които могат да бъдат запазени за бъдещето, добри неща. Така че той беше просто много трагичен герой е Капитана. Вече се това, което исках да кажа. Неговия, как да кажа, герой, Адолф Хитлер, по моята логика мисля, че това е собственото неговото мнение и то, да, въображане, но мисля, че това е начин да се справи срещу въпросите или проблемите срещу себе си. Това е просто като още един Джоджо, но с нещата, които той не иска да направи и нещата също, които иска да направи. И в края на филма, когато го изритва, това мисля, че е знак, че той сам се справи срещу реалното си себе си. О, да. Това беше много преодолява всичко. Да, благодаря ти. В тази връзка да задам следния въпрос, много отворен към всички. Според вас в героят на Адолф Хитлер, въображаемия, в който влезе и самият режисьор на филма, този герой дали имаше развитие в него? Според вас? Не.
Според мен, защото той... това е някакси, аз го определям, че това е нацистката страна на Джоджо. И няма как да се промени самата му страна, защото той от малък иска да бъде нацист и да помага, да стои до Хитлер, да е негов пазач. И затова накрая той го подгонва, защото видя, че наистина няма смисъл от нацизма и че евреите са хора. Не са чудовища, както те ги описват, за да ги убият, а че и те са хора. Затова съм моето мнение, че буквално това е страната, това е нацистката му страна, който го подкрепя винаги, нали, да убие еврейката, да я предаде и няма никаква промяна към страната, освен че Джоджо се промени и затова изчезна. Добре. Марто, един въпрос към теб. Според теб има ли сериозни прилики или сериозни различия между истинският Адолф Хитлер и този във филма? Омразата към нацистите. Не нацистите, обърках се. Омразата към евреите. Според мен само това. Да, по какво се различаваха според теб реалната личност от въображаемия приятел? Не знам как да ви отговоря, извинявам се. Споко, да, няма проблем. Добре, тук Емо може да помогне. Мисъл, идеята ми е, нали, Емо, опитвам се да ви насочи към конкретен въпрос и то е, Емо, според теб, защо въображаемият Хитлер всъщност се различаваше в някаква степен от реалната личност на Хитлер? Смисъл, мисля, че имаше много ясни разлики между двамата. Аз мога да отговоря. Добре, Марто, извън приликата, която, нали, Марто преди малко засегна. Кажи, Марто, искаш да довършиш. Марто, мисля, че искаш да довършиш или бъркам? Не, аз бях казал, Иван. Добре, да. То голяма е разликата, че той Хитлер в принцип не е толкова енергичен и не би стоял примерно до някакво 10 годишно дете, защото той в реален живот има толкова милионна армия, че няма как просто да избере едно дете и да се залепи до него до края на всичко и особено да му предлагат цигари. Буквално през цялото време са под напрежение, искаш и цигара и той се... Добре, значи Ванка ти говориш за близостта, за това, че реалната личност едва ли би била толкова близка и толкова приятелски настроена към едно лапе, най-общо казано. Не само заради това, защото той вижда, нали, в реалния живот говорим, че умират по колко ли не хиляди, за какво да се сближава с хората като те за секунди биха умрели. Добре, друг въпрос към Емо, към теб сега. Този въображаемия Хитлер във филма, предполагам, те е накарал да се смееш в някакви моменти, нали? Само мога да предполагам. Да, в този смисъл, виждаш ли някакви разлики? Мисъл, ти лично така ли си, понеже никой от нас не познава Хитлер, никой никога не го е виждал по исторически причини. Емо, ти примерно в твоята глава Хитлер така ли изглежда или не? Добре, да почнем от там, че според мен разлика няма. Мисля, всичко, което го бяха представили, всичко бяха факти, нали? Всичко си беше пределно ясно за него. Просто по начина, по който бяха представили Хитлер във филма, беше много ироничен. Много комедиен начин. И да, смисъл, няма според мен разлика между него и истинския. Просто беше много ироничен образа във филма. И по начина, по който аз съм си го представил, не по този начин. Добре, това имам предвид, че може би дълбоко в сърцевината, това, което каза и Марто, реално, нали, няма разлика, смисъл, има една много ясна прилика между въображаемия Хитлер и реалния Хитлер. Просто ми беше интересно дали във вашата глава, на всеки един от вас, Хитлер изглежда, звучи и се държи по този начин или не. И ако вие си го представяте по различен начин, кое точно си представяте, че ще бъде различно? И защо според вас
в главата на Джоджо изглеждаше по този начин представен героя. И какво би било различното, ако Хитлер беше вашия въображаем приятел? Аз малко изпреварвам моят финален въпрос, но ще ви задам и друг, така че още сега ви задавам този въпрос, който така може би поприключваме към темата за героите. Как би изглеждал Хитлер като ваш въображаем приятел? Така ще задам въпроса. Иска ли някой да започне? Да каже с 2-3 думи. Аз Давай. ще мисля, че ще си мисля, що за качалка съм. Що за антисоциален човек ще измисля някакви въображаеми приятели. Добре. Някакво, и аз само да кажа, че ако Хитлер беше мой въображаем приятел, бих си го представил с някакъв музикален инструмент и аз и той да свирим. И в една група. Аз някакъв там най-близко до себе си бих го направил. Нищо свързано с такова с нацизъм или неща. Само двамата да свирим някакви неща на концерти и така. Това бих си представил, колкото и свежещо и нелепо да звучи. Благодаря ти, Иван, това беше много, много така развеселяващо. Подозирам, че твоята версия на този филм може би ще да има доста прилики със самия филм, по начин, по който ни описа Хитлер. Добре, другите, Туркян, твоят въображаем Хитлер, какъв би бил? Също ще да е някакъв свързан с музиката, защото пределно аз харесвам музиката. Може би той ще да танцува кей-поп танци заедно с тебе, или? Не е задължително да са кей-поп. Добре, това ми хареса. Добре, Емо и може би след това Ема. Емо, твоят въображаем Хитлер, как би изглеждал? Моят въображаем Хитлер? Да. И някакъв много строг. Аха. И постоянно ще ме пердаши. Постоянно ще ми казва какво да правя. И да, по никакъв друг начин не си го представям. Добре. Ема, към теб. Аз би си представя Хитлер като човек, който е първо да кажем с цял мустак. Защото както в една част в филма момичето, което живееше така, както каза Хитлер, в стените, тя каза и човека, който ви управлява е с половин мустак. Това беше една много смешна част. И той ще е висок човек, който ще е строг, но в същото време ще е справедлив до някъде. И си представям, нали, как седим на едно място и той само ме гледа и само ми прави забележки. Строг човек ще е. Строг Няма човек. да е. Да. Значи тук имаме между Емо и между Ема някакви допирани точки. Добре, не знам, пропускам ли някого да си каже за неговия личен Хитлер? Дали пропуснахме някой? Марто имаше лек проблем, може би е излязъл очата. Когато влезе ще свържем отново с него. Моят въображаем Хитлер на в общини със сигурност ще да бъде строг. И може би много по-жесток от реалния. В смисъл, моят въображаем Хитлер най-вероятно щеше да заличи половината свят, или да не кажа почти целия, ако можеше и на други планети, и щеше да рестартира Вселената, ако мога така да се изразя, и да я създаде по своя образ и подобие. В никакъв случай това не означава, че той е зъл, моят въображаем Хитлер, просто за него света трябва да изглежда по различен начин, спрямо начин, по който изглежда в момента. И аз тук много обичам да цитирам една моя любима героиня, ако се гледа Игра на тронове, става дума за Денерис Таргериан, която казва: светът на бъдещето не може да бъде построен от хората, които са лоялни на света, който имаме в момента. Така че моят въображаем Хитлер ще да бъде нещо много страшно, най-вероятно. Така че се присъединявам към Емо и към Ема за строгостта. Добре, супер. Продължаваме с ефектите.
нали, ефекти, декори, костюми, цялостна атмосфера, кинематография, всичко, което ви е направило впечатление, ви е харесало или не ви е харесало в цялостната атмосфера на филма и по Определено начина, има по който да се филма каже. изглежда. Да, и начинът, по който филма изглеждаше. Ванка, ти взе думата, да започнем с теб и ще тръгнем отзад напред. Давай. Добре, определено бих казал за ефектите. На първо място, което сещаме е Джоджо с гранатата. Как се взриви. Нали, това не е толкова смешно, защото много гадно стана, нали, с Хитлер и той. Друга сцена, която най-много хем се смеех и хем някаква логиката ми беше избила. Някакво 11 годишно момче с друг, ако се спомня тази сцена, когато идваха другите държави да нападат Германия. Те двамата носят базука и само Джоджо вика здравей, Юри или Юрки, не помня как се каже момчето. Юрки, да, и само другия, здравей, изревяват сградата с базука. Да. Това беше много добър ефект и много, много го харесвам, но все пак логиката, как ще дадат на двама 11 годишни базука? Това не може да се от главата и като цяло също лелката, която беше накрая, преди да умре, беше взела картешица и стреляше по другите. Като цяло май това са най-важните звукови и такива ефекти. Значи да разбираме, че си харесал така визуалните ефекти на този филм. Определено. Те играят голяма роля. Добре, благодаря ти. Да. Пешо? За мен тия ефекти са прекалено стари за самия филм. Това е почти 2020. Коя година беше филма? Ами там някъде. 2019. Да. 2019, ама да не забравяме, че все пак това при тяхто време е кога? Да, 1940 и някоя. Тогава няма как да сложат диско топка и да играят кючек. Ефектите са малко старички за филма. Според мен са идеални, това е моят мнение, защото все пак да стрелят, беше много реално как стрелят, нали, опожарените сгради и такова. Не знам, особено когато танк навлиза в сцената, тогава става, как да кажа, епично. Мазало. Не, за мен става епично. Аз така го гледам като мазало. Добре, благодаря ти, Пешо. Емо към теб. Добре, може и към Ема, да. Давайте си. Ами, господине, на мен ми стана много интересно, когато Джоджо разбра, че има еврейка в стаята на сестра си, когато говориха, нали, с въображаемия Хитлер. И той винаги му предлагаше цигара, нали? И той казваше, човек, аз съм на 10 години, не ми предлагай цигари. И да. Хитлер каза просто, нали, време е тръгвам, нали, за вечеря, имаме печен еднорог и просто скочи през прозореца. И изчезна. Това беше логиката на филма, която много интересна. И един от ефектите, които много харесах, беше в който, нали, тази жена им каза на всичките деца, време да поизгорим малко книги, и когато вече, нали, Джоджо хвърли последния лист, който взе, и там вече огъня и светлинките от светулките се пренасиха едно в друго и виждахме лагера. Това беше един нали, ефект, който ми хареса, и най-смешното нещо беше, когато Джоджо, нали, беше пострадал и майка му го занесе, нали, там го заведе при капитана и го питаха, нали, къде искаш да отидеш, нали, какво да правиш, и той каза, искам да отида на война. И онази жена му даде, нали, ето че трубичката, нали, с флаерите, и ето че един пистолет. И майка му просто каза, нали, не, задръж го. Той каза, само един, и тя каза, само един малък пистолет, нали, съвсем нормален. Това беше нещо интересно и смешно. Благодаря ти, Ема. Добре. Емо, към теб за ефекти, декори, цялостна атмосфера, кинематография. Визуални ефекти, като цяло, бяха си добри. В смисъл,
нормално за 2019 да са добре ефектите. Обаче не ми направиха някакво впечатление. В смисъл, той самия филм не се нуждаеше много от... Биш такъв филм, че не му трябваха специални ефекти. Да. Толкова много, нали. За... Да. Не ми направи... Нищо от другите работи нищо не ми направи впечатление, само режисурата мисля, че ми направи много голямо впечатление. Малко избягвам тук от темата, отивам към режисурата малко. Да. Някой между другото усети ли как режисьора през целия филм, буквално през целия филм, си играеш с чувствата ви, с очакванията ви? Определено да. Определено да. Филма ми хареса, че нали, освен че имаш комедия, имаш и драма. Хареса ми начина, по който режисьора, нали, е успял, нали, да ги представи. И примерно, когато трябваше да плачем, нали, когато беше драматично, ставаше, нали. И когато трябваше да засмеем, също се получаваше. И друго за очакванията, още той филма даже ти почна, нали, когато интрото на 20 Fox Centuries, нали, почва и пълно време, нали, очаквате музиката, нали, от интрото да бъде, в един момент се променя, някакви деца, нацисти почват да пеят. И друго за музиката също ми хареса. Немската версия на песента на The Beatles. I wanna Да, аз паднах. И той също беше убийствен. Абсолютно, да. Да, благодаря ти, Емо. Добре, Марто, дали си вече с нас? Да. Тук си, добре. Говорим си, Марто, за режисура, за кадри, дори за някакъв смисъл операторско майсторство, нещо, което така, ти имаш някакъв опит с това нещо. Цялостни декори, костюми, ефекти, нещо, което те е впечатлило или пък не толкова. Искаш да споделиш? Впечатлиха ме скъсаните дрехи след самите експлозии, които оселяха малките деца. Да, костюм дизайна беше наистина много добър. Да. Напълно подкрепям. Между другото, като че ли, нали, цялостната атмосфера с костюмите, с декорите, ще се върна на това, което каза Пешо, който каза, че, нали, визуалните ефекти, може би и не само той, и Емо го потвърди, не са някакви свръхвпечатляващи, с което съм съгласен. Обаче в същото време съм и на мнението на Ванката, който каза, че макар че не са впечатляващи, те все пак са качествени, според мен. Така че всички сте прави в това, което казвате. Не бяха водещи във филма, но бяха впечатляващи дори в малкото количество, което ги имаше като кадри. И някакси цялата комбинация от костюмите, от декорите, всичко пресъздаваше една много автентична атмосфера. Нали, аз през цялото време вярвах на режисьора, че аз съм там, в тази епоха, на това място, т.е. нямаше усещане, че гледаме нещо свръхмодерно. Нали? Някакси наистина си лечеше, че гледаме някакво немско гърче от 1940, да кажем, 4 или 5 година, т.е. самия край вече на Втората световна война. И, нали, това е моето мнение, че всичко беше доста добре изпипано, не беше прекалено, нали, обаче беше достатъчно качествено, за да не се натрапва, но в същото време да се дава това усещане, че наистина гледаме филм от тая епоха. Поне, нали, това е моето мнение. Добре, иска ли някой друг да допълни нещо по ефектите? Не. Добре, окей. Преминаваме може би към най-важния сегмент и сме почти в края на нашия разговор. Скъпи хора, кинокритици, всеки да си каже спокойно, нали, без да бързате, имаме достатъчно време, всеки да си каже всъщност посланията. Какви са посланията, които вие извличате от този филм за себе си? Има ли нещо, което филма ви научи? Нещо, което ви разкри някаква тайна за живота? Или просто нещо, което винаги е било във вас като светоусещане и по някакъв начин филма го е потвърдил? Кои са посланията, които вие открихте? Марто, да започнем с теб. Независимо дали си по-висок или по-нисък, винаги всички сме на едно ниво. Всички хора са на едно. Добре, благодаря ти. Туркян?
Мисля, че не трябва да се предаваме никога. Колкото и да е трудно. Мгм. Добре, добре, благодаря ти. А, добре, Пешо? Ами, аз в филма никакво послание според мен не съм намерил. Мгм, Просто да си гледаме собствения си живот. добре, благодаря ти. Емо? Не успях да извадя абсолютно нищо. Добре, окей. Единственото нещо, което Да. всъщност, че Джорджо беше много наивен. Мисля, той си нямаше на представа от неонацизъм, обаче той през цялото време искаше да ходи на война, искаше да става войник. И тъс единствената прилика, която намерих в мене. Мгм. Тоест виждаше нещо наивно и в себе си, така ли? Да, да. Ага. Добре, тук Емо ми подсказва за последния въпрос, който ще ви задам. Благодаря ти, Емо. Ванка? Та, как да го кажа моето? Аз излизам от филма, че не бива да преценяваме другите хора погрешно от някой, който ни обяснява. Тоест, че на него постоянно му обясняваха на Джоджо, че евреите са някакви дяволи, големи рога, езици, а то по принцип са негови хора. Тоест не бива да съдим другите етнически групи, докато не ги опознаем. Аз така се тръгнах. Да, Ванка, да, съгласен съм. Всъщност, да, това е едно от големите послания, според мен, на филма и няма как да бъде другояче. Нали, филма е така, филма с много голямо антидискриминационно послание. Послание срещу дискриминацията, независимо за какви хора говорим. И това, че независимо, че някой ви говори, че определена група от хора са чудовища, едва ли не, когато ги опознаете, когато имате възможност и желание да опознаете в кавички врага, вие единственото, което разбирате, е, че това е просто един човек. Нищо повече и нищо по-малко. И това е много важно, че всеки един от нас има своите стереотипи. Някои от нас може да имат и някакви предразсъдъци към група от хора. Това е напълно нормално. Въпросът е, че трябва да знаете, че когато опознаете групата от хора, към която имате някакви предразсъдъци, накрая ще излезе, че те са просто хора със свои си проблеми, както и ние сме хора с наши си проблеми. Така че това е много така. Целият хитлеризъм се основава на идеята за това, че така, бялата раса, европейската раса, конкретно германците, са някакви висши хора, които заслужават много повече от останалите, което няма никаква логика в това. В смисъл, всички са хора, независимо от цвета на кожата или етноса, към който принадлежат. Да, в смисъл това е един много такъв мрачен период от историята, от европейската история, който продължава да се екранизира постоянно в филми. Всяка година има филми на тема хитлеризъм и така нататък. Идеята тук е, че този филм беше изключително саркастичен, изключително комедиен, изключително грабващ. Аз нямаше момент, в който да не погледна, в смисъл да се отекча от това, което гледам, защото всеки момент беше някакси много странен. От сорта на това, което Туркян каза, или Ема, мисля, че беше всъщност, извинява Ема, че Хитлер си говори с Джоджо и Джоджо каза, не ма карай да пуша цигари, аз съм само на 10 или само на 11 години. А в същото време, въпреки че само на 10 или 11 годинки, Джоджо си има нож, Джоджо може да обикаля и да ръга хора, да участва в войната и така нататък. Тоест, малък е, обаче може да участва в войната, обаче не може да пуши. И получават такива много странни комедийни конфликти в целия филм. За мен филмът е пълен с послания. Много мога да ви говоря за посланията, но едно от големите послания е точно това. Друго голямо послание, излизайки от героя на Джоджо, е това, че това, което Емо каза за наивността. Джоджо е герой, на който не разбира от нацизъм, който не разбира от хитлеризъм, не разбира и от война. Той изобщо не разбира какво е това, в което живее. Света, в който живее, не го разбира. Обаче, понеже всички около него се държат по един начин и му се налага това мнение, че хитлеризма е един вид доброто и чрез него се борим срещу злото, каквото да е. Висша форма. Висша форма, да. Висша форма на добро. Дина, може ли да кажа нещо?
Давай, включва се, да. Ами, добре, когато, нали, понеже момчета забелязах, когато, нали, червения отбор и зеления отбор се нападаха и момчетата, които бяха, нали, на самата постройка отгоре, те забелязаха, че Джоджо не прави нищо, той опитва да бяга. И точно тогава, нали, го накараха да убие онова зайче и тогава започнаха да го накарат, нали, му натякваха, че е Джодо заек и така нататък, че е плашлив. И точно тогава видяхме цялото това нещо, че Джоджо е твърде малък, твърде плашлив, за да може да разбере цялата тази идея на тази война и така нататък. Мгм. И те просто го накараха да убият зайчето, само че той не можа. Камо ли да убие някой, който е, нали, като него. Не животно, а Да. като него просто. Не, точно това исках аз да кажа също. Да, И Ванка, всъщност искам да продължа малко мнението, разбира се, че, да. че тогава това си пролича, че той не може да бъде хитлерист, защото е твърде малък и това, че нали, постоянно го карат нали, да си мисли да убива другите хора, но той самия наистина е на 10 години и това не може. И оттам почна, че нали, е безсмислено да бъдеш такъв. Защото по принцип нормалните хора от това, което сега би се случило там, биха се мотивирали нали, да станат по-добри, нали, да се докажат, че може, но само тук наблюдавам, че той просто от това, каквото стана, тръгва надолу към хитлериза, т.е. да не иска да бъде такъв. Мгм. Благодаря ти, Ванка. Аз също ще допълня това, което казах и двамата с Ема. В момента, в който аз осъзнах, че Джоджо всъщност не е лош герой, е момента с зайчето. Нали, момента, в който му даде името, нали, зайкът Джоджо. А, Това, че той беше нали, отказа да убие зайчето, нали, показа точно това, че всъщност дълбоко в себе си, нали, той е просто човек, той е добър човек, нали, човек, който няма да убива. И през цялото време имаше една такава, в Джоджо имаше вътрешна война между това, което се очаква от него, като млад хитлерист, и това, което той усеща дълбоко в себе си, като истинската, като в своята автентична същност, че той всъщност не е хитлерист, понеже хитлеризма е свързан с убийства на хора, различни от нас. Джоджо, нали, не може да убие даже едно зайче, камо ли хора. Това, което каза Ема. И то вътрешен конфликт, нали, беше през целия филм. Нали, накрая вътрешният конфликт беше решен. Нали, Джоджо се освободи от идеите на хитлеризъм в някакъв смисъл и така позволи се да бъде себе си, което беше нали, много важно. Много важно за неговото развитие. Добре. Преди да си задам... Да, Ема, да, ти си. Извинявам се, че ви прекъсвам. Исках само да кажа нещо относно Джоджо отново. Нали? Да. Те още от твърде малки започват да ги учат да бъдат нацисти и така нататък. И точно когато майката танцуваше, нали, и той я пита защо си толкова нали, доволна и той каза, защото тя казва, нали, и Франция падна и той я пита, нали, защо си толкова весела за това, не обичаш ли страната си. И тук се доказва как до толкова германците са му натяквали, че евреите са нещо, нали, от друга раса са, имам предвид като не са нормални хора, а са чудовища. До толкова са му натяквали. Да. Друго, което Ема казваш ти, че Елса се е зарадвала, когато нейната родина Франция е паднала и Джоджо се е объркал от това. Всъщност проблемът, Италия. че... Италия. Майка му танцуваше, господине. Италия ли Рози. беше? Извинявайте, майка му, да. Италия. Рози, да. Рози, да. Всъщност, идеята е, че за Джоджо Германия и Хитлер са едно и също нещо. За генерала обаче, това, което каза Иванката, Германия и Хитлер не са едно и също нещо. И всъщност Хитлер, отивайки си, генерала продължава да се бори, но този път се бори за Германия. Затова тя да не бъде разрушена от вражеските сили на съюзниците. И това е нали, много голяма така, разлика или дистинкция, ако щете смисъл. Начинът, по който се възприема Хитлер от Джоджо
в момента, в който Джорджо осъзнава, че всъщност Хитлер не е Германия и Германия може да продължи и без него и даже ще бъде по-добре без него, е момента, нали, в който Джорджо се освободи от своят въображаем Хитлер и ние повече не го видяхме. И тук, нали, когато говорихме за ефектите по-рано, за мен също бяха много впечатляващи моментите за въображаемия Хитлер, защото в тези моменти имаше едни много интересни визуални ефекти, начинът по който, нали, това го казахте и вие, Хитлер се появяваше и изчезваше, нали, беше много интересно и бяха много добри визуални похвати, без реално да бъдат прекалени и да се натрапва във филма. Добре, преди да задам и последния си въпрос към вас, след което преминаваме към оценките, искате ли да кажете нещо, което не успяхте или нещо, което не бяхте попитани, каквото и да е? Не. Не. Добре. Не. Може ли пак да повторите, че не чух хубаво? Да, Ванка, дали има нещо, преди да преминем към последният ми въпрос, има ли нещо, което искаше да кажеш през нашия днешен разговор, което не успя? Нали, сега имаш тази възможност. Всъщност не, всичко си казах. Супер, Не, Ванка. чакайте. Давай. Сега се сетих. Искам и се още да чуя малко от саундтрака, защото имаше една много хубава музика. Ние ще умрем, нали? Ние сме се родили такова и ние все пак ще умрем. Това много ми хареса музиката и само един-два пъти я чух, което е малко минус. Това е. Да, има. Давайте, аз мога да изчакам. Не, ти си. Добре, исках да кажа, нали, Джорджо приема Хитлер като някой равен на неговата възраст и Джорджо го приема сякаш е неговия баща, нещо от този сорт. Обаче, всъщност, когато Джорджо осъзнава, че това не е така, той напълно наистина се променя и пълно разбира какво всъщност е. Да, защото всъщност, вие помните, нали, Джорджо всъщност израства без татко, само с майка си е, понеже баща му се води, че е загинал или изчезнал на някой от фронтовете. В Испания. Мисля, че беше Испания или Италия, да. Всъщност идеята тук е, че наистина Джорджо гледа наистина на Хитлер като на баща, като на заместник, обаче в същото време да бъде на неговите години. Затова и в представата на Джорджо Хитлер изглежда по този смешен и комедиен, и бих казал абсурден начин, защото Хитлер е реално в създанието на едно 10-годишно или 11-годишно дете. И затова, нали, всеки от вас разказа накратко как би изглеждал неговия Хитлер и всеки би изглеждал по различен начин, защото нали, ние сме различни като хора. Добре, преминавам към моят финален въпрос, преди окончателните ни оценки. Само може да кажа нещо. Давай, Ванка, да. Тъкмо, защото споменахте това, че нали, Хитлер, нали, ума на Джорджо в Хитлер е като баща му. Тогава имаше една сцена, която майка му се направи на баща му. Облече са войнишки и си намаза лицето от пепелта от камината и се преструваше на неговия баща. И от тогава малко, според мен, загуби наистина доверието на Хитлер. И така, нали, от тогава тръгнаха нещата надолу с Хитлер, нали, вече да не го слуша и така. Да, Ванка, това е много добър момент. Сцената, наистина, в която майката се преструваше на бащата на Джорджо и заедно танцуваха. Наистина, това беше момента, в който Джорджо видя една друга версия на баща си, която не беше виждал преди това. И това го накара да се съмнява в Хитлер, като образ, като бащин образ. Това беше много добро, Ванка. Да. И тази пепел, която майката се намаза с нея, беше от това лещо, което тя беше изгорила. А същото време това леще на мен ми напомни за тези флаери, които вие казахте, нали, че тя е пускала за да могат да видят хората какво правят евреите срещу германците в същото време, какво планират. Да, абсолютно. И защото ние наистина страшно много сцени, нали, успяхме да разгледаме днес, но и много пропуснахме. Това е нормално. Тепърва, може би във вашето съзнание ще изникнат нови неща, свързани с този филм. Всяка сцена беше като метафора за нещо. Абсолютно всяка една сцена. Дори тази, която в момента виждаме на нашия екран, виждаме две усмихнати деца. Усмихнати в раздрипани дрехи. Нали? С курата, която носят оръжие, което може да убие цяло население. Да, т.е. странно да виждаме деца в средата на война и да са усмихнати. И, нали,
може би защото те не разбират точно какво се случва. За тях всичко може би е една игра. И затова и всичко прекарано през детски ум, през детската мисъл е много по-различно от това, което нали, ние си представяме като вече едни пораснали деца. Добре, хора, моят въпрос към вас е следния. И ще започнем, ще минем през всички. Кой е героят в този филм, който така, как да го кажа, ако имахте възможност да изиграете някои от ролите в този филм, без значение дали е на вашите години или във вашия пол, нали, абстрахираме се от тези разлики, кой е героя или героинята, която вие бихте искали да изиграете в този филм и защо? Много добър въпрос. Много добър въпрос. Добре, почваме с Марто. Знам, че нямахте време да мислите върху този въпрос. Изстрелвам ви го така, за да видя първичните ви реакции. Аз вече имам отговор. И аз. Добре, Марто, към теб. Аз бих казал към капитана. Защо? Не знам, така го усещам все едно. По действията, които прави. Има ли някакви общи черти на характера, които намираш между себе си и него? Може би там има нещо. Ами накрая към самия костюм, който той си е измислил и музиката, където го следваше другия войник с мегафона. Да. Добре, Марто, благодаря ти. Туркян, към теб. Мисля, че е майката, защото личностите ни си приличат доста. Какво си приличате с нея? Доста неща има. Добре, кажи, дай един пример. Например, обичам се радвам на живота. Да. Супер, добре, благодаря ти, Туркян. Пешо, към теб. Така, към мен, мисля, чуя се между Джоджо и неговото измислено аз. Между тях двамата. Защото ако бях неговото измислено, чак да се опитвам да си дам по-добър пример. Или ако бях само Джоджо, нямаше още да си измисля никакви въображаеми неща. И чак сам да се слушам. Да, много ти благодаря, Пешо. Ти отвори много голяма тема и то не сега, да е по-рано в разговора за вътрешното аз, нали, за големия аз. Която е тема, нали, за съвсем друг, много обширен разговор, но може би темата ще повтори в следващите филми, които ще гледаме, много е вероятно. Благодаря ти, Пешо. Емо, към теб. Йорки. Йорки? Защо? Да. Йорки беше най-големия реалист от целия филм. Нямаше никакви конфликти около него. И да. Добре, много ти благодаря. Йорки беше един, така бих казал, много интересен герой. Искаше ми се да видя малко повече от него, защото беше изключително интересен, изключително забавен, но и много реалист. Нали? Беше реалист, като че ли, въпреки че с Джоджо бяха като че ли на една възраст, Йорки наистина беше по-пораснал като съзнание, наистина. Добре. Ема, към теб. Ами, господине, аз се двумя между два героя. Бих желала да изиграя нали, Елза, еврейката, за да мога да видя каква е нейната гледна точка. И тази жена, която предлагаше нали, на Джоджо пистолета, когато му даваше флайерите. Не запомних нейното име. Бих искала да изиграя нея, защото тя е един от така най-смешните герои в целия филм, който нали. Да, Лелката, истинската актриса, мисля, че се казваше Ребел Уилсън или нещо подобно. Тя е комедийна актриса, която участва в страшно големи комедии, между другото. Няма да сгрешите, който и нейен филм да си пуснете. Просто няма да сгрешите, уникална е. Добре. Да. Нали, исках да видя, през цялото време ми беше интересно за еврейката, каква е нейната гледна точка. Нали, и тя опитваше много пъти да изиграе Джоджо, когато нали, Джоджо я питаше още в началото,
към средата горе-долу. И питаше, нали, вие искам да разбера повече за вас. И тя опитваше там да го изиграе, нали, да му казваше с какво ушки може да ги отрови евреите и му казваше там, нали, вкусни храни, които всички ядем. Да. Благодаря ти, Ема. Ванка, към теб. Той има ли смисъл кой ще е човек, който искам да бъда? Естествено генерала, но само имам наистина много общо с него, но ще кажа, което ми е на сърце, това когато измъква Джоджо от тази ситуация, нали, защото той самия е германец и щяха да го убият, но нали, капитана му маха жилетката и и му вика, че е еврей или така. Това защото на мен ми се случва такава ситуация, че се вкарах в беля и мой приятел щеше да се вкара, но аз по същия начин постъпах, че нали, някакси той не е самата ситуация, е гледал или там нещо правил и цялата вина поех аз, а не той и затова много си приличавам като него. Добре, Ванка, благодаря ти. Може би герой, с който аз най-много се оприличавам, не знам дали, нали, то по-скоро няма как да го изиграя този герой, но ако можех, нали. За мен това също е това, което каза и Ема, именно еврейското момиче Елса, защото не се намирам най-общо с нея. Тя през цялото време с Джоджо се държеше като, нали, беше леко надменна, в смисъл, че тя разбираше, че Джоджо не е наясно със себе си и не знае още какъв иска реално да бъде и само се преструва на нацист, нали? И също време тя го наставляваше, измисляше му някакви неща, хранеше въображението му, нали? С това, което и Ема преди малко разказа. Тоест, един вид държеше се с него като с учител, ако мога така да се изразя, понеже го направляваше. И някакси тя му показваше пътя как да се откаже от вътрешното аз, за което и Пешо говореше, и се опитваше да го направлява по пътя нали, на човещината, на истинското добро. И нали, за мен тя беше нещо като един такъв духовен учител, ако мога така да кажа за Джоджо, защото смея да кажа, без нея, без тази героиня, е много вероятно Джоджо да не успее да пребори вътрешното си аз. Така си мисля. И да остане с Адолф. Защото, въпреки че и майката на Джоджо Рози му влияеше добре, нали, в един момент тя вече не беше част от неговия живот и ако и Елза я нямаше, Джоджо ще остане самичък. И когато човек е сам, особено в такива ситуации на военен конфликт, вършат глупости или по-скоро нямаше да има човек до него, който да му помогне да се пребори с Хитлер, с вътрешното аз. И с тази, то не е точно вътрешното аз, но да, идеята, че нали, аз съм такъв, защото другите ми казват, че съм такъв. Така че за мен Елса е всъщност един много главен герой в целия филм и точно такъв тип човек, който може би и аз съм в някакъв степен в така моето ежедневие. Като човек, който се опитва да помага на други, да ги направлява по някакъв начин и човек, който се вдъхновява от останалите, защото Елса се вдъхновяваше много и от Джорджо. Нали, тя виждаше в него много така, виждаше и себе си като по-малка и много други неща. Добре, скъпи хора, Ама може ли да кажа едно нещо? Да, разбира се. Забелязахте ли всички как никой не спомена, че искам да бъда като Джоджо, защото той, нали, целият филм се върти около него и се разказаха цялата... ти неговото подсъзнание. И казах, и аз го... Ако беше него, да, но по принцип никой не каза точно за него. Защото вече му знаем цялата история и няма какво точно да е, нали, да добавим или нещо, докато другите имаше. И се изразихме. Само на него не успяха. Защото е филма, нали, Джоджо Рабит. Да, това беше интересно нещо. Нали, Пешо се двумеше между Джоджо и между вътрешното му аз, но наистина нямаше нито един от нас, който категорично да заяви, че иска да изиграе точно и само Джоджо. Което е интересно. Преди да премина към оценките, скъпи хора, последен въпрос ви задавам, понеже времето напредна.
Няма да минаваме през всички, може да отговоря всеки, който има желание. И моят въпрос е, ако оставим, нали, въображаемия Хитлер на страна и погледнем всички останали герои, имаше ли според вас герой, който беше истински зъл в този филм? Т.е. антигерой? И ако да... Мисля, че не. Добре, Да. според Има, мен. има. Има, да, Кой? има. Кажете си мнението, да. Моето мнение е, Иван, и моето мнение е, че самите хора, които, нали, карат да си мисля, Джоджо да си мисли, че евреите са лоши. Мисъл, що се вижда през филма, дават нелепи и нелепи неща само и само да бъдат към нацистите, защото те контролират буквално техния ум. Те не разбират, примерно, какво е правилно, какво е не децата, а каквото те кажат, го приемат, че наистина това е истина. И самите, и за мен самите хора, които злодеи, са тези, които ги карат да мислят някакви тъпи неща, като, нали, евреите са дяволи, имат рога и такива неща. Да, т.е. пропагандата на обществото, ако мога да обобщя. Добре, Ема? И самата дискриминация. Да. Ема? Господин, за мен самите лоши хора до някоя степен бяха тези момчета и тези момичета, които накараха, нали, Джорджо да убие самото зайче. През, когато му натякваха, че, нали, е Джорджо Заек. И когато той разлепеше тези плакати навсякъде, и един от тези момчета беше в тази кола, която заминаваше за войната, и той му, нали, му казваше, ти ще си седиш тук, нали, и ще разлепеш флаерчета, докато ние ходим на война и печелим, а ти ще си седиш тук, нали, като пълен задобняк и така нататък. И докато отиваше нататъка, само казваше Джорджо Заек. За мен това са тези, които са лошите. Да, ако трябва да направя аналогия с това, което казваш, Ема, за големите тинейджъри, които са cool и са яки, защото отиват на война, то в съвремието аз мога да направя аналогия пак с големите тинейджъри, които са яки, примерно защото пушат цигари или пият алкохол. И, нали, по някакъв начин това ги прави яки не знам защо, но в очите, нали, на голяма част от техните съученици или по-малки деца. Тоест, това влияние, което имат големите деца или тинейджърите, младежите върху по-малките, го виждаме го и сега, нали, имало го и тогава. Нали. И в този смисъл, нали, големите младежи, тинейджърите могат да повлияват както отрицателно, така и положително на по-малките деца, които им поддържават или се опитват да им поддържават. Въпросът е, че на тези младежи, тинейджъри пък, на тях им влияе самото общество. Това, за което Ванката говореше преди малко. Вече, нали, техните родители, на цялата тази пропаганда им влияе пък на тях. Ако трябва да направя пак аналогия със съвремието, в момента, например, ако проследим корените на проблема, защо много тинейджери пушат, примерно, цигари, то е, в смисъл, нашето ежедневие е пълно с реклами. Нали? Кажи, Ема, да. Господине, аз мисля, че децата се възхищават на тези по-големите, които, така да кажем, нали, се мислят за много готини. Те се възхищават на тях, защото на тях им е любопитно забранението, не са го опитали, искат да го направят, за да видят какво е това нещо. Да. В този смисъл и Джорджо. Джорджо не е опитвал война, не е бил на война. На него му е любопитно, вълнуващо и иска да го опита това нещо. И за него хваща го срам, когато се налага да си остане в гърчето, понеже нали, се наранява в гората, когато бомбата избухваше. Един вид, нали, всички му се подиграваха за това, че той не е толкова як, колкото тях. Имам вид, че това го има и в момента. Само, че, нали, не говорим тук за война, говорим за други вредни навици, които обществото налага на тинейджерите, а оттам и тинейджерите налагат на по-малките подрастващи деца. Мога да дам и такъв пример. Примерно, ако единия е по-богат, т.е. има повече възможности, а примерно по-малко дете не, оттам почва някаква дискриминация, в смисъл, че му се подиграват и така. И това в бъдеще, примерно, ако самото дете, което е било подигравано, като примерно направи повече пари, нали, повече възможности, и ако види друго дете, което е много по-малко, нали, от него, ще направи по същия начин, както са направили на него. И оттам идва цялата работа. Да. Но не е задължително винаги да е така. В смисъл, Разбира се, зависи от родителите как се държат самото дете.
Разбира се как, ама иначе сега в нещо време сме малко така. Няма какво да се лъжим. Да, тук не може почти никой да го отрече. Може да Да, задам един въпрос? разбира се. Какво ще стане, ако Джоджо, той беше отишъл на война? Хм. Щеше да умре. Щеше да умре. В смисъл, защото Няма той е не едно бе малко ценя. дете и Мгм. той просто не е вкусил това нещо, както се казва, нали, да отнеме живот. Не го е разбрал, той не може да го направи. Нали? Мисли се за смел пред неговите приятели, обаче всъщност той не може да го направи това, защото е твърде малък, не е обучен наистина и просто ще умре. Как като Психиката ще го довърши. Той даже, между другото, когато почна истинската война в техния град, видя колко мъртви трупа има. Той си мисли, че буквално идва война, убиват всички, няма никаква жертва, няма никаква кръв. Той буквално си мисли, че няма да вземат никакви жертви, а когато видя, нали, войната, как са умрели много хора, имаше такива сцени, го хвана страх и разбра вече наистина какво е война и какво е бедно, защото той по едно време даже ровеше по кофите за буклук. Да. Тук Ванка мисля, че даде много готин отговор на въпроса на Пешо, защото ясно е, че Джоджо, ако беше шел на война, голяма вероятността, нали, да не оцелее, по ясни причини. Но въпросът е, че ако Джоджо няма до себе си майка си, няма и Елса до него, а той е само с вътрешното си аз, фалшивото аз в случая, нали, въображаемия Хитлер, ако Джоджо беше видял войната в истинската и светлина, истинската картина на войната, може би щеше да осъзнае, че това е нещо лошо. Нали? Може би, както и във филма, Ванката каза, малко се загата, понеже имаше някакви елементи на война в края на филма. Нали? Джоджо някакси и според мен видя част от войната лице в лице и осъзна, че, нали, че има нещо грешно. Не е готов. Че не е готов, че има нещо сбъркано в този свят, ако мога така да се изразя. Така че беше зададе много добър въпрос. Наистина, много дълбок. Добре. Михали хора, много можем да говорим за този филм, нали? Страшно много, но все пак, нали, сме си така дали обещание да се вкараме в рамките на час, който между другото преди около 15 минути изтече. Не, по-скоро вече половин час надвишава. Не започнахме по-късно, не започнахме точно това. Почнахме към 2:15. Да, добре хора. Оценки. Знаете, от 0 до 10 може да давате оценки и на половинки, като 8,5, 6,5, 7,5 и така нататък. Моля само, когато давате своята оценка, да си я защитите. Да кажете с няколко думи, защо давате точно такава оценка на качествата на филма. Марто, започваме с теб. Аз бих дал 8 от 10, защото някои от ефектите просто не подхождат на самия филм, на самото време на филма. Добре, благодаря ти. Туркян? 10 от 10, няма какво да се каже. Добре, Туркян, благодаря ти. Пешо, ако не се бъркаме наред. Да, аз давам 7,5. Поради моето собственото мнение, че не обичам нито много драма. В смисъл, драма с комедия не ми харесва. И поради самата тъжната история, да. Да. Благодаря ти, Пешо. Добре, Емо? 7,5. Защо? Не успя да ме грабне. През цялото време ме държава в напрежение. През цялото време филма беше супер. И в края нещо... Не съм сигурен кое, обаче нещо просто не ме грабна. В смисъл, края на филма. И... Да. 7,5. Добре, благодаря ти. Ема? Ема, тук ли си? Да, господин, извинявам се, секунда. Нямам проблем, да. Господин, аз давам на филма 10-10, просто е страхотен филм. Разбираш много за това време. Супер, добре, благодаря ти. Ванка? Значи, за мен няма наистина перфектен филм, освен Интерстелър. Това е друг въпрос. Но когато
преди да почнем с нали, самия кинокритици, мнението ми беше 8,5. Но сега, когато говорихме, нали, за целият сюжет и неща, си го увеличих на 9. Защото наистина давахте много яки примери и въпроси, които ми вдигнаха, нали, оценката, но по проста причина, че не давам 10, е защото исках още малко саундтрак, да сложат малко музика, наистина ще си подхожда хубаво. И да, и както каза Мартин, някои ефекти не бяха на място, като например как го въвеждаха в болницата, някак се едно, че 2020 го вкараха. В количка говориха в такава модерна болница, се едно, че беше. И това не ми хареса много. Затова давам 9. Разбрахте, Ванк. Благодаря ти. Добре. Моята оценка сега, влизайки в този разговор, аз се двумях, нали, клонях много към десятка, както може би видяхте от оценката ми в профила в IMDb на филма. Нали, като поговорихме обаче малко, като че ли моята оценка леко се промени, нали, малко по-скоро падна. И ако трябва да бъда максимално честен на този филм, падна ми се с около 1 единица оценката по време на нашия разговор и от 10 падна на 9, така че моята оценка също е 9. Просто защото първо съм съгласен с Ванката за това, че за музиката, за саундтрака. Нещо, което мисля, че Емо или Марто споменах в началото на нашия разговор, филма има готин саундтрак от към песни. Нали, Beatles на немски език е нещо супер шокиращо и уникално, което не съм чувал никога преди. Въпросът е, че липсваше ми като че ли малко повече оригинален саундтрак, така наречена филмова музика. Нещо, което Ханс Цимър е, например, известен. Говорихме си за Ханс Цимър в началото, преди да започна. Разбира се. Да, аз съм фен на movie soundtracks, нали, на този тип original score. И обикновено, ако има филм, който дори да не е толкова перфектен, но саундтрака ме грабва, за мен това е достатъчно, за да оценя филма високо. Фен съм на филми с саундтраци, така ще го кажа, на вдъхновяващи филми. Дори тежки да са. Това малко ми липсваше в този филм. И ако се върна към това, което каза, мисля, че Емо, въпреки че през цялото време филма ме държи в напрежение, като че ли нещо малко не ми достигна, за да ме грабне напълно. Нали, да ме грабне и да ми каже, нали, това е моят филм. И говорейки в момента, аз ще продължа да си променям оценката на 8,5. И това ще бъде моята окончателна оценка, защото ако продължа да говоря, може би ще намаля още малко. Стигам до 8,5. И просто казвам, филм е много добър. Много рядко ще намерите подобни филми. Филми, които разказват за, както Пешо каза, такива тъжни и тежки моменти. В същото време обаче го правят като комедия. Нали, не са много тези филми и от тази гледна точка този филм е много рядко срещан. И е така, поредното бижу, добавено към световното кино. Филмът е наистина страхотен. Добре. Последни думи, ако някой искаш да допълни, за да мога да пресметна и така нашите средни оценки. Ние сме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 души. Пропуснах ли някой? Ми е въпроса. Мисля, че не. Да, мисля, че всички си казахме оценките. Добре. Средната оценка, барабани моля, на нашият първи така подкаст от втория ни сезон на Джоджо Рабит, средната оценка е 8,6 закръглено. Тоест много добре като за първи филм. Много добре, да. Ванката знае. 8,6 е висока оценка и ако не се лъжа дали май е малко по-висока от Star Wars или е близка до нея. Мисля, че е по-висока. Да, мисля, че е малко по-висока от на Star Wars. Така че хора, 8,6 е една много добра оценка. Това е най-висока оценка в на нашите кинокритици. Да, започваме много силно втори сезон. Започваме с много висока оценка. Искам първо да ви благодаря за това, че начинът, по който дискутирахме този филм, наистина на мен лично много ми повлияхте. И за моята крайна оценка, и за начина, по който видяхте, нали, разказахте филма през вашата си призма, през вашите очи. Винаги е удоволствие да чуя различни от моите мнения.
И просто нали, влияя се от това. Просто аз се влияя много лесно от такива моменти. Защото, нали, пак казвам, преди да влязам в разговор, ще я дам 10, сега давам 8,5, което показва, че наистина за мен е удоволствие да ви слушам и да ми влияете с вашето мнение. Ами, добре. Колко е крайната оценка? 8,6 закръглено. Иначе 8,64, но ние закръгляме до цифрата на десетите. Значи, 8,6. На трето място нарежда, защото Star Wars и 1917 са 8,3. Да, те са малко по-ниски. Като за 1917 още няма да ви простя за ниските оценки, които дадохте. Аз дадох май 8,5 или 9, не помня. Ами трябваше да е 10. Ай, да се надмина моя филм. Не. Емо, кажи да. Викам, аз щях да дам 6 за 1917. Значи, чисто щастие, за мен Емо е изключително щастие, че до пролета не съм те познавал лично, за да бъдеш от така, нали, от нашия разговор днес. Добре, хора, ако нямаме последни думи, Ванка, все пак аутрото ще го дадем и на теб този. Аз имам едни последни думи. Според мен е най-добрата идея, нали, да сложим като финална дума, нали, което слагаме по принцип, да бъде да не се вярва на много неща, без ти да ги опознаеш. Според мен. Да, това е един много добър завършик. Добре, Ванка, аутрото е твое и с това приключваме. Благодаря, че гледахте клипа. Ако сте още тук, дайте лайк на клипа, коментирайте, споделите с приятели и се абонирайте за канал, за да има повече филми. Като сега за следващия път ще разберете кой ще бъде филма, който ще говорим и така. Супер! Добре, хора, чао! Чао!